къде си, мала свиня дебела? Здравейте, мили мои същества! Днеска отново сме с нашата любима баба Гранушка, обаче този път сме на Барби версията. Тук ще те призова с вазата и с картините, както си е по традиция. И ето е нашата любима бабунка, която този път е малко по-красива, с розова рокля. Ама в лицето си е същата грозница. Само мога да кажа, че къщата ѝ е по-хубава. Мога да живея тук. Ама пак е бърза. Къде отиваш, ма бабо? Лоп. Лоп, ще те разигравам, лоп. Лоп. Майко, много си просто. Ей, тази ваза ще я взема тук, да ти я мятам, пък може да станеш по-красива. Тук много лилаво. О, не. Само не на мен тия пак номера. Бре, ти ще си стои.